доволен съм, че имаше настроение в момчетата и завършихме сезона с матча от купата. Мислим, че и вие видяхте, че с настроение играха. Младите, доволен сте от тях, то ще в два гола, първи гол на Гари. Аз съм винаги бил доволен, не за първи път, и ги поздравявам винаги, когато играят с сърце и с желание. Има времето да бъдат и по-добри, но всичко е с времето. Ще има ли освободени? Не мога да ви кажа за сега. Как ще коментирате случилото се в петък, така с огледа на арабските шейхове, това, което се случи на армията? Шегата, всичко не е сериозно, аз смятам, вие си го коментирате. Щом победихме 5 на 0, няма значение, един дал повече, друг по-малко, всички се раздадахме до край. И това е един турнир зад, който така ни устроива, и продължаваме напред. Дачо, раздели се с публиката с някакви жестове, какво означава това? Последен матч или? Не, аз ви казах и при, нека да не избързваме. Да се надяваме, че е последно. Това е. Това ли си пожелава за Коледа? Не, да съм жив и здрав и така моето семейство да е живо и здраво. И вие да сте живи и здрави, всички хора. Само здраве пожелавам, нищо да е. Още един път казвам, че никога не съм мислял, че мога да не играме ЦСКА. ЦСКА са по-класни отбор и съвсем заслужено ни победиха. Като че ли хъса на Мариан Христов трябваше да се предаде и на другите? Те го имаха този хъс, обаче ние в момента така... Нашият отбор вратара е много слаба, Архилайсова Петан, защото титулярният вратар направи една контузия и операция. Това момче не е пазило една година и половина вече. Вие видяхте какви елементарни голови му вкараха. И оттам идват проблемите. Така просто и за самата защита не е много сигурна в него. И там допускаме грешки. Затова така и за първенството, които имахме срещи, по елементарен начин ги загубихме. Имате ли амбиции за нещо повече от средата на таблицата Б група? Ние искаме да бъдем в челото. Това ни е целта. Нямаме амбиции да влизаме в А група, не сме готови още за такова. Виждате, че и стадион нямаме и финансово не сме толкова добре, но колкото по-напред, толкова по-добре. Има ли Мариан Христов място в отбори от А група? Това вече не го питайте, аз не мога да кажа. За мен има, защото виждате, че е класен футболист, ако играе с по-добри футболисти, още по-класата ще му проличи. Господин Коцев, доволен ли сте от представянето до момента за купата? Ами как да не съм доволен, оценихме отбори от А група. Играхме с ЦСКА, заслужено да загубихме. Доволен съм. Може да вземе купата. Събраха се доста фенове. Доволен ли сте днес? Разбира се, това беше най-важното за нас като отбор и като град. Да докараме по-голям отбор, да играем с тях. Видяхте, че стадионът беше пълен днес и това е радост. Има ли вариант скоро да ви видим начало на някой отбор от тази група? Или тук не, не искам да коментирам тези неща. Как ще коментирате ситуацията с сменения гол на Мариан Христов? Като че ли преди гола на първия гол на ЦСКА имаше нарушение срещу ваши играчи? Дали имало нарушение, гол си гол. Не мога да ги коментирам тези неща.